Чуваш какво става? Я ли го отгоре? Я дай една вътре малко. Чуваш ли, бе? Брат, виждам очите. Чули нещо, бе? Нещо е там, мама, дай да видим. Чакай, стой. Чакай. Я звуча. Това се чува, бе. Давай. Чакай. Тихо. Кой това е, брат? Видя ли го е, брат? Очите му се виждаха, бе. Изчезна. Баси. Какво беше това, брат? Не знам, а някакво шумоление, човек. Аз го видях. Пак се Да, чува, бе, човек. тук някъде. Чухай, пак се чува, бе. Там някъде, навътре. Чакай. Чуваш какво става? Я ли го отгоре? Я дай една вътре малко. Чуваш ли, бе? Брат, виждам очите. Те са зелени, по пътя те са зелени. Да дори слъжат са без те са зелени. Което причат най-много чорбашки бе. Тихо. Видели го е? Очите му се виждаха, светиха му очите, брат. Баси. Брат, виждам очите.